Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Две теми, които са пряко свързани, повдига Иван Йорданов, на когото благодаря за въпросите. И тези теми са свързани с бюджетния таван, който беше голямата мечта на Макс Мозли още в едни вече отминали години. Първият въпрос е свързан с позицията на Макларън, тъй като в една от последните статии в списанието, той произлиза този въпрос от този материал в списанието ни, става дума за това, че Макларън се присъедини към групата отбори, които искат намаляване на бюджетите и въвеждане на бюджетен таван. Първият въпрос е защо това е факт, тъй като разделата с Хонда ли води до тази голяма разлика. И втория, как ще се отрази въвеждането евентуално на подобен бюджетен таван върху големите отбори на Мерцедес, на Ферари, на Ред Бул? Ще се наложи ли съкращение на персонал, ограничаване на някои сфери на дейност, които в момента са изключително популярни при тях? Значи, по първата част на въпроса за Макларън, трябва да отбележим факта, че Макларън първо действително съвсем не е онзи мощен, привлекателен център на спонсори, който беше. Това е съвсем логично предвид резултатите, които отбора постига в последните години. Дупката в бюджета, която се оформя за 2018 година при оттеглянето на Honda от работата с Макларън, разделата на двете корпорации, е от порядъка на 80 милиона долара. Тези пари вече са покрити от собствениците на отбора, от групата ТАК на Мансур Уджех и от Мумтакалат на кралското семейство на Бахрейн. Така че бюджетът е осигурен, но по принцип Зак Браун, като един от хората, пък пряко свързани с Liberty Media, изобщо с новото управление на спорта, с новата философия, наистина вярва, че бюджетите трябва да бъдат намалени, трябва да бъдат ограничени, спортът трябва да стане по-интересен с изравняване на силите на отделните отбори и затова защитава тази позиция. Не е факт само, че Макларън просто няма същите финансови ресурси, каквито имаше в миналото. Просто философията на новото ръководство съвпада с визията на Чейс Кери, на Шон Брачес и на останалите, че трябва да се намали разликата между отборите и те трябва да печелят своите пари от продажбата на едно по-добро шоу, така както са направили на времето отборите в американските спортове. Така че тук има съвпадение по-скоро на идеи, да, в някаква степен и на интереси, но борбата за това да бъде направен спорта по ефтин от една страна, с по-изравнени сили от друга страна, тепърва започва. Знаете, за заседанията в последния ден на октомври, за планирани те срещи в началото на ноември месец, които касаят пряко развитието на спорта като цяло. Присъствието на Макларън в групата отбори, които желаят намаляването на бюджетите, е наистина особено важно и много интересно. В същото време Мерцедес, Ферари и Ред Бул, които са обаче в една разкрачена вече позиция. Ред Бул също съвсем скоро вероятно ще последва Макларън и остават Мерцедес и Ферари в онова прословото интервю на Бърни Еклстън за партньорството между Мерцедес и Ферари. Може би Бърни по-скоро визираше именно тази част от тяхната работа, че те в момента си партнират, но в тази сфера. Най-вече в политическата сфера двете компании се подкрепят и държат запазването на първо на привилегиите, които имат при разпределението на средствата и второ запазването на тези свръхвисоки нива на ресурси, които се отделят във формулата за развитие на техните автомобили. Така че борбата ще е много интересна и ако се стигне действително до все пак въвеждане на някакви бюджетни ограничения, със сигурност ще има преструктуриране и на тези големи отбори, на Ферари, на Мерцедес, на Ред Бул, защото само в Мерцедес, в структурите им във Формула 1 работят 1300 души персонал, пряко свързани с правенето на двата автомобила за всеки сезон. При Ферари още по-трудни са изчисленията, както и при Red Bull, защото там има и Red Bull Technology, една отделна структура, но броя на хората е изключително голям. В същото време
отбори като Хаас са с по 250 души, нали? Така че, или Уилямс, които са с примерно 800. Така че разликите са много големи, ще има съкращения, ако всички отбори по един или по друг начин се приближат като големина и като ресурси, с които разполагат. Битките ще бъдат любопитни и от тях ще зависи каква форма едно ще имаме в бъдеще. И като технология, и като техника, и като състезания, и като сили. Защото в момента реално има две дивизии. Първа и втора вътре в самия спорт. И позицията на Макларен има значение, позицията на всеки един друг отбор също. Така че предстои да наблюдаваме тези процеси. Естествено ще ги продължим да ги описваме, особено в списанието, защото там пространството, начинът, формата, под която може да се поднесе тази информация, е възможно най-добрата. Благодаря на Иван Йорданов за въпроса. Ще се видим отново съвсем скоро.